Защо мъжете често не спазват обещанията си? Много често момичетата казват: ако аз съм обещала нещо, си държа на думата, за мен това е над всичко, но ето той изобщо не държи. И обърнете внимание, много често говорим за мъж, който е постигнал някакъв успех в бизнеса или в работата, в кариерата. Тоест там, където е високо ценено да правиш това, което трябва, да изпълняваш задълженията си, обещанията си. Значи имаме мъж, който е постигнал успех там, а това означава, че е отговорен. Държи на думата си в работата, в бизнеса, в някои области с приятели, но с тази жена забравя обещанията. Хайде да разберем защо. Първо, мъжете не спазват обещанията си, забравят с онези жени, в които не са се влюбили. Защото от младостта си те развиват имунитет. Всяко момиче в живота им от първата среща, каквато и да е, от първата среща, от детската градина, му е набивало: ти трябва, ти си момче, ти трябва, ти си мъж, ти трябва. И когато е обещал нещо, тогава тя му набива още повече. Ти обеща. Така че това набиване от ранна детска възраст води до факта, че те развиват имунитет. Защо тогава обещават, пита момичето, по-добре да не обещава и тогава никой няма да го закача, нали? Да, защото за един мъж е по-лесно да обещае на жена, отколкото да не обещае. Нека просто се поставим на мястото на мъжа. Значи неговата цел е да спи с тази жена. И така той срещнал хубаво момиче, искал секс, обещал нещо, тя се зарадвала, спала с него, целта е постигната. Наказателният кодекс не е нарушен, целта е постигната по най-мирния начин. Той има право, защо не? Ако едно момиче иска да бъде излъгано, то ще бъде излъгано без значение дали с този мъж или с друг. Моделът му е проработил, той ще го повтори с ново момиче. Това е факт. Мъжете обещават и не изпълняват. Така работи този свят. Защо ви казвам това? За да видите истината, за да не се лутате в илюзии. Докато мъжът не е влюбен, той се държи по този начин с тази жена в повечето случаи. Тоест, това не е някой отделен мъж, само вашият. Всички мъже се държат така. Но когато се влюбят, колко много трансформации съм виждала на мъже. Когато се влюбят и се превръщат в мега грижовни, мега почтителни, мега любящи, мили и нежни. И тогава те са готови на всичко за любимата си. Те изпълняват всичките си обещания за любимите си жени и дори не чакат тя да каже, просто правят всичко от най-малкия намек, когато са влюбени. И така какво да правим? Трябва да накарате мъжа да се влюби, а не да се обиждате от това, че всички мъже не си спазват обещанията. Възможно ли е един мъж изобщо да не иска връзка? Разбира се, че е възможно. Ако правите всичко както трябва във връзката, мъжът ще се отнася много добре с вас. И да, най-вероятно ще бъде с вас, когато поиска връзка. Но това не е гаранция, че ще я иска днес. А да мислим, че другите искат същото като нас, е неуважително към тях. Мъж в този период от живота си обикновено може да е в настроение само за лек флирт или за кариерно развитие. Да, може да се влюби неочаквано. Има много такива случаи, но вероятността е много по-малка, отколкото ако целенасочено търси връзка. Нека се опитаме да си представим как да го разберем. Представете си, че са ви предложили работата на вашите мечти с отлична заплата и перспективи за развитие. Днес ви предложили такава работа, че ви се е завил свят от щастие. Вие сте се потопили в работата отговорно, с главата напред и уреждането на личния ви живот, разбира се, останало на заден план, до по-добри времена. Или, например, вие получавате повишение. И в този момент мъжът започва да ви предлага връзка. Между другото, както често се случва в живота, защото хората са привлечени от успеха. И това изобщо не е това, което искате. А работата е толкова интересна, че сте напълно погълнати от нея. И имате цел. И се чувствате добре. Ще бъде ли лесно на този мъж да ви убеди и да ви накара да се влюбите, ако в момента сте затворени за връзки? В този период от живота си сте настроени само на работа. Точно както този мъж в този период, да кажем, от живота, е настроен само на лек флирт. Той планира да започне връзка някога по-късно, в бъдеще, но не и сега. И следователно е препоръчително да видите, че когато човек постави такава стена, не се опитвайте да го убеждавате и да го карате да се влюбва. Просто бъдете приятели, в противен случай ще трябва да положите много усилия. Много по-лесно е да се градят отношения с тези, които са готови за семейство и търсят момиче за връзка. Ето защо, ако един мъж изобщо не иска връзка, приемете го с уважение и го оставете на мира. Той има право на собствени възгледи за живота си, за своя собствен живот. Мъжете не разбират ли от намеци? Често жени, които не успяват да градят връзки, казват, че мъжете са като деца. На тях всичко трябвало да им се казва директно: глупави били, неразбиращи, бавно схващащи. Това е мит.
Това е такова голямо неуважение към мъжете, което е измислено от неуспешни жени, досадни, неинтересни никому жени. Мъжете разбират всичко от половин намек, също като вас. Коя от вас има брат? И ако вие с него сте в добри отношения, ако общувате, вие ще потвърдите, че той разбира всички намеци. Намекнете му за нещо, че ви е студено, че искате да ядете, че искате да отидете някъде. И той ще разбере всичко, също толкова бързо, колкото и вие. Защо тогава, щом мъжете разбират всичко от половин намек, тогава защо не реагират? Защо мислите, че не реагират, въпреки че разбират всичко много бързо? Защото не искат, защото това е партньор в силна позиция, а партньор в силна позиция, без значение дали е мъж или жена, не приема намеци от слаб партньор. Понякога дори му казва: кажи ми директно, иначе не разбирам. Защо го казва така? Защото не му се занимава. Не му се прави това, което му предлага партньорът му в слаба позиция. Нека си представим тази ситуация. Представете си, че вие сте партньор от силна позиция. Представете си, че мъж, в когото още не сте влюбена, ви намеква да се разходите с него, а на вас просто не ви се иска днес да се разхождате с него. Вие пропускате този намек покрай ушите си и ето, че той отново ви намеква за разходка. После пуска още един прозрачен намек, който за трети път става толкова непрозрачен, че вече ви е досадно. Какво изпитвате към този мъж, който от вашата първа реакция не е разбрал, че не искате да излизате? Изпитвате съжаление към такива хора и желание да се махнете от тях възможно по-бързо. Може би бихте искали да му правите компания и да се разходите, ако бяхте в подходящо настроение за разходка. Но този мъж се оказал досаден. Ако той беше весел и лесен за общуване, ако не ви притискаше, той щеше да има много хора, които искат да прекарват време с него. Същото е и във вашия случай. Вие какво трябва да направите? Трябва да развивате вашия чар, а не да заблуждавате човек с намеци. Първо мъжът отбелязва за себе си, че момичето е интересно, би искал да си поговори с нея, да я опознае. И тогава той започва да предлага дейности, а не обратното. Колкото повече тя го очарова, колкото повече му харесва, толкова повече ще й предлага. Ако момичето не му харесва, тогава и намеците няма да помогнат, а само ще влошат нещата. Така че няма нужда да повтаряте намеците. Мъжът сам ще предложи, не иска още, не предлага. Той има пълно право да приоритизира живота си сам, без ваша помощ. Както и вие, имате пълно право да го правите. Следователно, това, че мъжете не разбират от намеци, че са глупави като деца, повтарям, това е голямо неуважение към мъжете, което просто няма да ви позволи да изградите връзка с нито един мъж. Защото мъжът ще види, ще почувства неуважение от ваша страна и веднага ще се отдръпне и ще си тръгне. Момичетата все ме питат това. Всеки път по-слабият партньор си мисли, че по-силният е срамежлив. Когато човек обича, без значение дали е мъж или жена, не може да крие чувствата си дълго. Защото любовта е движеща сила. Тя те кара да направиш крачка към човека. Любовта кара всеки да действа, дори и най-срамежливия. Иначе влюбения просто няма да си намери мира, ако не направи нещо. Това не е задължително да са любовни обяснения, може да са жестове към любимия човек, предложения, желания за прекарване на времето заедно. Като цяло определено трябва да има повишено внимание, ако човек е влюбен. Влюбеният е привлечен от любимия си. Иска да прекарва колкото се може повече време с него. Много често по време на консултации ми казвате: знаете ли, попаднах на някакъв странен мъж, неразбираем, някак си загадъчен, не мога да го разбера, не мога да го разгадая. Нека си припомним, че всички хора са такива, когато не са влюбени, както мъжете, така и жените. Те общуват просто от учтивост, страхуват се да не обидят човека и да кажат ясно не. И от съжаление понякога дори казват да. След като са помислили малко, все пак разбират, че не искат да общуват и изчезват. И после от съжаление могат да се появят отново. И отстрани може да изглежда, че човекът е странен. И на вас ви се е случвало, искали сте да откажете на мъж, но сте го погледнали и сте се усмихнали. Или дори с неохота сте се съгласили с предложението му, например, да се видите, но след това сте отменили срещата и сте се чувствали виновни, на много се е случвало. От тук идва и странното поведение на мъжа, затова ви се струва неясен, обещава, после изчезва, после се появява, казва нещо, пак изчезва. Въпреки че, ако просто си отворите очите, свалите розовите очила и погледнете по-внимателно, няма нищо неясно. Всичко е ясно. Той просто не иска. Какво да правите с такъв мъж, когото не разбирате? Спрете да му оказвате натиск, спрете да се молите за вниманието му, спрете да намеквате. Интересно е, че когато момичетата твърдят, че изобщо не са оказвали натиск върху мъжа, но той е изчезнал и дори е блокирал. Започваме да разнищваме нещата с нея и се оказва, че тя просто леко е намекнала няколко пъти, че няма нищо против той да й прави компания, да отидат на кино, на кафе,
в парка, на плаж. Тоест, тя леко е намекнала, но това е неуважение към себе си и неуважение към мъжа. И такъв намек поражда конфликт. Би трябвало да ви е достатъчно да видите реакцията на мъжа след първия намек. Той не иска, той се прави, че не чува намеците. Като намеквате отново, вече изглеждате още по-досадно. Тоест, ако мъжът не иска, няма нужда да продължавате да намеквате, иначе мъжът ще изчезне или дори ще ви блокира.